Vieni, mamma! Aspetta, devo mettere. Mettiamo la cimbutra! Stai gore. Дай да видим уштейци. Айде уштейци, е, айде уштейци поново. Айде, айде уштейци. Айде, айде. Айде, хоче да ме гуди. Айде. Айде по мене, те си само да не напалимо сутар, Ана. Добре. Айде, Мила, ще гура. Мила. То, уштейци, то, майстори. Ajmo, ponesite knjižicu.